Здравейте! В днешното видео искам да ви представя третият маникюр от поредицата ми за празнични маникюри през месец декември. Надявам се този маникюр с релефен ефект на преплетен пуловер да ви харесва, защото смятам, че е супер подходящ за коледните празници и като цяло за зимното време, когато носим пуловери с този ефект. Ето и какво ще ви е необходимо, за да направите маникюра. Основа за лак. Цветовете, в които искате да бъде вашият маникюр, са по избор, като моите са в розово-бежевата гама. Аз добавих и блестящ лак на Morgan Taylor, за да изглежда маникюрът още по-празничен. Топ лак, уред за точки и тънка четка, с която да направим декорацията. За този маникюр ще ви е необходима и бебешка пудра за сгъстяване на лакът, с който ще направите декорацията. Ето какво точно трябва да направите. Сложете няколко капки лак, малко от пудрата, след което разбъркайте хубаво, докато се получи консистенцията на сгъстен лак. Ако прецените, че сте прекалили с пудрата, добавете още няколко капки лак. В противен случай ще ви е трудно да направите декорацията, защото сместа ще бъде прекалено гъста. Ето и как точно да направите маникюрът. Започнете от най-вътрешната част на нокътя да правите малки вълнообразни линии, като всяка една трябва да започва малко преди краят на предната. Препоръчително е, ако решите да правите този дизайн на ногтите си, да направите маникюра си предната вечер, както обикновено, с основа 2 пласта лак и топ лак. Така ще сте сигурни, когато правите декорацията си, че тя няма да се слее с лака, което би направило крайният резултат не толкова забележим. Повторете декорацията още веднъж, за да е по-забележим резултатът. От двете страни на декорацията, която правихме досега, ще направим по една права линия, която по същия начин започва от най-вътрешната част и стига до най-външната част на нокътя. Нея също трябва да повторим два пъти, за да е по-забележим резултатът. Следното, което ще добавим към маникюра, са точки, които отново ще направим по цялата дължина на нокътя и отново ще трябва да повторим два пъти, за да е по-хубав крайният резултат. Съжалявам, че на някои места не се вижда хубаво какво точно правя, защото другата ръка го закрива, но за това оставих декорацията на безименният пръст забързана, за да може да видите всичко подробно. Thank you.
На котрето реших да нарисувам сърце, като сред за точки направих две точки залепени една за друга, които след това съединих. Това е крайният резултат на маникюрът без топ лак. Реших да ви покажа как изглежда с и без топ лак, за да видите разликата. Когато е без топ лак, декорацията на маникюрът се вижда малко повече. След малко ще видите и снимките на маникюрът с топ лак, на които съвсем леко започва да се губи ефекта. Но ако сложите друг топ лак, който не е толкова плътен, колкото сеж вид, който аз сложих, може би ефектът ще се запази напълно. Това е завършеният вид на маникюрът с топ лак. Напишете ми в коментарите, кое от двете предложения, с или без топ лак, ви допада повече. Надявам се този маникюр да ви е харесал и ако е така, да се абонирате за канала ми и да харесате страницата ми във Facebook. Очаквайте следващото ми видео и до скоро!